уважаеми колеги, на вечерието на 12-та национална конференция на акушер-гинеколозите от доболнична помощ, на която използвам момента още веднъж да ви поканя. Искам да инициирам дискусия на една наболяла в нашата практика тема, или именно абортите по желание. За и против аборта по желание. Трябва ли да бъде забранен аборта по желание в нашата страна? Моето лично мнение, макар и отличаващо се от това на много голяма част от колегите, е, че аборта по желание трябва да бъде сериозно рестриктиран в нашата страна, или както журналисти биха нарекли, биха дали заглавие на това мое изказване, аборта по желание трябва да бъде забранен. Не напълно да бъде забранен, с някои изключения, разбира се. Значи, когато жената има, установят са медицински противопоказания за раждане, които ще бъдат точно формулирани, независимо от това дали касаят живота на майката или пък аномалии в развитието на плода. Друг случай, при който трябва да бъде разрешена, когато бременността е вследствие от изнасилване, от нежелан полов контакт на жената, или пък когато жената има голям брой цезарови сечения и бременността сама по себе си би крила голям риск за нейното здраве. Разбира се, би трябвало да се сформира работна група, която да установи не само тези, още доста противопоказания, които да разрешават аборта по желание. Но всички останали случаи, както сега се прави на мен, не ми се иска това дете, или пък не мислих, или пък този партньор не е подходящия, трябва да бъдат забранени. Какви са моите доводи за това? От една страна, демографската картина в страната е отвратителна. При малко над 60 000 раждания има 70 000 официално регистрирани аборти по желание. А тази бройка е, може би, само върха на айсберга. Всички знаете каква голяма част от абортите по желание се пишат като спонтанни аборти в някои клиники, за да може да се вземат и допълнителното заплащане от касата, което се заплаща за спонтанен аборт. Тоест, реалната бройка на абортите едва ли може да бъде уточнена, казана с точност, но тя сигурно е около два пъти повече от официалната. Забраняването на аборти по желание със сигурност ще повлияе на негативната демографска характеристика, в която се намира страната ни. И от друга страна пък, аборта по желание, знаете всички, че крие редица рискове за здравето на както на пациентката в момента, така и нейните бъдещи репродуктивни възможности. Много жени има, които идват в кабинетите ни по повод невъзможност за зачатие, които са правили като първа бременност, са имали аборти, това е увредило и е дало отпечатък върху тяхните репродуктивни възможности по-нататък. Бихме спасили много жени да имат едно здраво поколение и да нямат репродуктивни проблеми в бъдеще. Разбира се, това е само моето мнение, като едната страна по въпроса. Приканвам всички, които имат и мнение, дали е като моето или контралатералното на моето мнение, да се включите в дискусията. Същата дискусия ще продължи и по време на 12-та национална конференция на акушер-гинеколозите от доболничната помощ, където по традиция се дискутират такива актуални теми, свързани с професията ни, с женското здраве, където още веднъж използвам момента да ви поканя. Темата остава отворена и не само за лекари, а и за обществеността, и за жените, които ти първо ще стават майки, както и тези, които вече са раждали. Все пак става въпрос за тяхното здраве и за тяхното право на личен избор.